приятели, аз съм Стивен БГ. Както сте видяли, по-скоро за мен това сега не се случва. Но за вас се случва, защото аз това няма... Fuck! I'm sorry. Riptail, I'm sorry. Така. Окей, ще играем на една интересна игра. Fuck, дишет много силен. Така. Някой нещо ми писа. Чакай, сега ще ми пише. Аз съм хитър. Кажете. Така, пратих го. Тази игра малко тук ще се фармиме в моята градинка, къде има много гравати по мирото. Но това ще бъде около 5 минутки, защото фарменето е easy peasy, по другото. Не е толкова трудно, колкото си мислите, но за мен е easy просто. Има хора, които трудно събират парите. Ама аз те съм ги заключвал. Така, който иска, днеска, по-скоро... Да, днеска, утре обърках се. Чай, някой писа. Хай, YouTube. Днеска... Не, утре, дайте, утре. Как ти е канала? Така. Сета. Както сте видяли в заглавието, по-скоро аз още не съм го видял това заглавие, защото аз още не съм го измислил. Както сте видяли в заглавието, днеска ще фармим малко така, колкото да имаме червен грават, събираме за червени гравати, после ще събираме за жълти. Ама когато стана към 80, за да се знае, който и. Хай, ама къв ти е канал? Стига да е, колко пъти ще го пиша. Нахалите бе! Само канала ми искат. Ще се абонирам за теб. Ока, мерси. Ако го намериш, защото има хора, които трудно ми намират канала. Да знаете. Просто по някакъв път е трудно да го намериш, защото още не съм качил около 10 клипа. Трябва да кача около 10 клипа и ще стане малко по-известен на този канал. Така. Тук що някакъв ми стана за 5 гравата. Мерси, който знае тази игра, може да играе с мен. Опс. Thanks. Много ми искат канала. Те си мислят, че ако мислят, че се базикам, не се базикам, канала ми просто нещо... На SpiderBG много изи намерих това. Или... Не знам, но много изи. Ами иначе... Охо! Окей. Така, сега да го заключих. Трябва да фармим малко така. Това клипче ще бъде около за 5 минутки. И искам да поздравя един човек. По-скоро това е Тайстъл БГ, хора. Той ми направи интрото, което аз още не съм го видял, мисля, че. Да, видях го. Което... Това интро сега ще го съединя с Killemaster и самия клип. За да се получи. Много благодаря на Тайстъл БГ, че беше тук. Как нещо връзта ме боли. Тук събирам малко гравати.
Тук някъде мога да пусна музичка. Да знаете. Пусна кратка музичка, където ще има пауза. Така ще пусна хора, ако не знаете как се казва играта. Ще видя къде да бъде изписано. Фарма. Зона, на която е само за парите ми е сета, брат, ми е сета. И за ония, на който зависта му е в очите ми е сета, брат, ми е сета. Зона, на която е само за парите ми е сета, брат, ми е сета. И за ония, на който зависта му е в очите ми е сета, брат, ми е сета. Може графиката малко да е странна, мисля, че. Извинявайте, но кой не е толкова качествен телефон. Този телефон искам някой да го паза. Ще искам... Не е верно, ще го паза, защото канала ми е тука. Снимал съм на него, смятайте хора. Все пак... Това ми е все пак... Тук почнах с игри да снимам. От канала ми SpiderBG просто много кепаво. Кепава работа. Извинявайте, че се вижда тъпо. Но на следващия клип първо ще го наглася да видя графиката каква ще бъде. Ако е по-хубава и по-добре се вижда, съм съгласен и ще оправя. Айде да си нахраним коня и това да бъде края на клипа. 1, 2, 3 и 4 и последно. Спирам клипа. ББ и така. И това ще е за този клип, хора. Надявам се ви харесва. Ако е така, абонирайте се за канала ми, харесате клиповете и